Здравейте на всички! Това е за всички приятели и познати с Peugeot или Citroën с такъв тип ключ. Ако ви е счупен или повреден, може да го поставя в такава кутия. Ще ви покажа как. Разглобявам двата ключа, вземам платката от стария, поставям го в новия, сглобявам го, ще се върна след малко. Готово? Сега отиваме да го пробваме на автомобила. Тук съм при колата, само да покажа, че заключва, отключва, заключва и да пробваме перото. Работи перфектно. Това беше всичко за това видео. Надявам се, че ви хареса. Ако ви имате нужда от помощ с такава ситуация, свържете се с мене. Лека и спокойна вечер ви желая.